може да има тях. Той се чува нещо на покаране. Това е точно разклона. Да. Той е така и след това се обърнал и тук е закъснал. Това е другият, няма други. Според мен ще има и други, че трябва да се дърпат тук. Вижте пътя ще писам. Аз мога да ще сигурно. Аз маса. Тук май всички ще записам. Долу ще записам. Няма да кажа, Много върхи точка. Трябва да излезе на път. Не, това е на склон. Това е на склон. Не е този един има още един. Да, на 200 има друг, да. това няма ли блокаж, бе? Не. Аз не виждам това как ще тръгне. Не стана, има ли блокаж?